Вчера в Цар Калоян е намерен труп на починал мъж във ВИК шахта. Това каза на пресконференция началника на областната дирекция на МВР в Разград, старши комисар Ивайло Йовчев. Установено е, че лицето е на 66 години. Чака се заключение на съдебен медик. Лице, което е изчезнало от няколко дни, съседи там не са го виждали. Отивахме да провериме сигнала. Установихме го лицето починало в една шахта на имота, където живее. Разбира се, образувахме си досъдебното производство. Беше извършен на оглед, посетено от съдебен медик и към момента вече чакаме данни от аутопсията, съответно експертизата да бъде изготвена, за да можем категорично да кажем дали се касае за престъпление или не. От началото на годината в Разградска област са образувани 35 досъдебни производства за престъпления, свързани с наркотични вещества. Контингента по линията на наркотици обхваща лица в младежка възраст от 14 до 30 години. Активният криминален контингент включва 24 лица за региона. От 1 януари до 20 юни иззетите количества наркотици са както следва: 16,8 грама амфетамин, 18,75 грама марихуана, 302,43 грама дизайнерска дрога, чай, 4 грама хероин, 0,7 грама кокаин. Основните видове наркотични вещества, които се разпространяват след наркозависимия криминален контингент, са марихуана, дизайнерската дрога, така наречения чай, който стана доста масов от повече от година насам, амфетамини, метамфетамин, пико и екстази. Разпространението на хероин и употребата на хероин и метадон са епизодични, но растеж бележат случаите на употребата на екстази и на кокаин. Припомняме, че на 20 юни в Разград беше поставена камера за контрол на скоростта. Като целта не е да заработваме глоби, така наречени глоби, и да санкционираме. Целта е наистина да си коригираме шофирането. Много се надявам това да се случи, колкото и наивно да звучи. За един месец в областта са станали 25 катастрофи, при които има един загинал и петима ранени.